Здравейте всички хора, аз съм Editor 40 и днес ще снимаме на Майнкрафт. Аз не съм различен, просто съм с нов скин. Съжалявам, че не продължих поредичката му, бях на училище, както знаете, топна. И тъй, че не можех. Какво е това? Привидя ми се като цяло от далечината. Абонирайте се за мен. Страницата. Просто търсете клиповете. Този клип се казва Майнкрафт оцеляване. О, трябваше ми трябва меч. Уров. Стана тук, бе. И тук има бредовичка малка гора. По-точно река, която се влива в океана. Мисля, че дръвчета ще ми стигнат, обаче, защото си дървото да не седи така грозно. Извинявайте за гласа ми, но малко съм настинал. Крафтинг тейбъл. Пръчки. Меч. И да. Ще снимам само 15 минути, тъй че първата ми не може да издържа на толкова тежки програми като Майнкрафт и не позволява да се снима по 15 минути. Така че ще извинявате, но не съм аз виновен. Програмата. Ако виждам още на овца. А, не една. Чакай да видя малко. Така. И нямам залегло. Къде отидоха до едната? Мисля, че и със сива ставаше две бяли и една сива. Ела бе, овцо. Айде, чао ти. Гушна букета. Той океан може да го ползвам да си ловя рибка. Може и да не е само риба, може да лова и нещо друго. Ледър, броня, нещо. Всъщност и там виждам от дървета, такива хубави тъмните. И там мисля, че се намираше добре от тази трева. Вижте как е по-тъмна. А онази е по-светла. И там може да се намери емералд. Да, е по-добре да намерим къде да си построя къщата, защото след малко може да се стъмни. И на две бучета се е махнали. Там има майчика ми. Сега ще отида да видя. Да убия тази овца. Три овци. Не овце, извинете, крави. Дай ти ледър, моля ти се. За пържолите не ми е толкова. Защо не дада? И какъв грозен. И пак не даде.
Как може, бе? А няма да ги пия. Аз си взема от гъбката. Дай бе. Дай нещо. Мисля, че пусна. Да я напусна. Още две. Не знам дали сте го виждали. И още две. Няма да се лага да събирам. Там има още ръчки. Когато събирам, би трябвало да ме чувате. Сега ще видя. Да. И едно буче ми се махна. Тук има много куко. Що спръчка, бе? Тъй, че ще убия една за храна, да не си хабя пържолите, да си ги изпеча. Искайте палеца да не се отровя. И супер. Може после си на ферма за кокошки. Тук нещо интересно. Iron Coal. Не мисля. Тук има доста брезими. Може би ще правя къща от тях. Луляци. Да се махна обода, защото преди не можах да тези голямите цици. Да, пак. Не, мога. 4. Кога ще взема тедничко. За къщата ще посъбера дърво. Може би в другия епизод или в по-другия ще правя къщата, защото не да ви казах, че снимам само по 15 минути. И затова може и да не успея да смогна да почна къщата. Пак ще ми трябват материали. Ще отида да взема камък до онази мина, дето там видяхте. Тай си направим такова. Така, и кирка. Добре, много бързо гладнява. Трябва да намеря къде беше тая пещерица. Пещерице, къде си? Може и да не сти, ама сти. И вече мога да си направя и каменна кирка. Да чупя по-бързо. Да, така по-добре. Този епизод също може и да търсим и емералд, защото както ви казах, че при онази тревичката по-тъмната се намира често емералд. Това между другото ми го каза преди мой приятел, който се снима. Абонирайте се за него. Неговата страница е Дени Петров. Ако искате да нагледате клиповете, може да напишете Майнкрафт оцеляване или Майнкрафт тройно оцеляване. Той също има една Гарио. И може да се абонирате за него. Има хора повече на... Охо! Айрон! Супер! Къде ми ти крафтинг тейбъл? Не знам. Да оставя го там, но няма да се връща. Там да се... Поне така мисля, да. Сега ще си изпеча един кол. И... да почна да свети. Ето, че в първия епизод намерихме една руда. Айрона са 2, 3, 4,
Да легна. Да нещо да ме убие. Така. Ето го, крафтинг тейбъл. И имаме си 4 факли. Така е по-добре. Ето ни бе. Колко имаме? 6 ран. Вече 7. И мога да си направя панталонки. Ама не ще ги пазя нещо по-ценно. Ето, че както си копах кабълстон, намерих и айрон. Три бучета съм гладен. Кабълстон колко имам? Стаки 2. Мисля да поспирам вече. Не купая кабълстон. Имам си торча. Към брадвичка. Тя не е красива. Тук също купах. Чакай бе, не съм го взел. Ще да взема малко, разпакава съм малко флинт. Ще го таковам с лопата, защото знам, че като копаеш с лопата, гравела повече флинт ти дава. О, какво направих? Що си поместих? И към гравела. О, той е много бе. Не. Няма. Ох, нали като купаш с лопата има века. О, ето един. Как да го взема, бе? Да не вземам гравела. Три грава. Цак. Не, вече имам 9. Цак. О! Разгля. Имаме един флинт за запалка. Отивам там при бабичка, там си е моето местенце. Се нахранвам и... паднах. Какво е това? После ще изследвам другия епизод. Страни. Хоп. И... Хора, това беше от мен този епизод. Очаквайте другия скоро. Аз бях Едитор 40. Вие... Извинявайте. Като казах, малко съм настинал. И така, аз бях Едитор 40. Вие моите зрители. И чао, очаквайте другия епизод. Чао.